Сто пъчич, а? Ама най-ги обичам сто пъчичките. Здравейте, аз съм Виктория Каменова. Тук присъстваме на някакъв скандал. Здравейте, добър ден! Какво става тук? Какво става тук? Сварио ни припадай. Пряко, нашият пратеник навън! Колега, как е положението навън? Навън къде студено? Ако ме пустите, може и повече работа да ви кажа. Малко на топо, обрах от студ. Че съм зеле, се претака, месец се погачи. Точат се ножове, коли се прасето, винаги с ракия. Ана, здраве! Хора, преди 15 години, близо, започна една история. Историята на Чочев с актьорството. Той е балата! Помпи! Атаса! Челът не остана строя! Дали горе? Дам аз един челът, сали, циган така. Що се чеще? Стото мъжки, ма, мъжки. Що се чеще? Защото въшки имам. А само да разбера кога докарва въшки в ротата, само да го пипна, няма да го пусна в отпуска до края. Тези хора, които я запалиха тази любов, аз днеска съм с тях тук във Варна, в Летен театър, където те имат концерт. 25 години. Ви представяте си 25 години тутурутка. Брутално. Тръгвам аз за този ден, нощен магазин. Касите са пълни с бира, рафтовете жири. Чели самбаме, сири, сливи, зеле, баклава. Шарена сланина, гъби, изворна вода. Ако тя не знае кои са тутурутка, малка е за тебе. Те са реално първите в България, които правят скетчове. Скетчове, които са култови, култови до днес. Наистина останат в историята и аз като един младеж, един човек, който мечтае за голямата сцена, съм много радостен, че мога да се докосна до тях. Шестата на газът на България, мис автомагистрала Тракия 95-та. Масуд Бимберекер, Бин Ивик, Сюрет Байгън, Кьон Сурат, Алчазин, Сърсен Алгулява, Ахмак Трепи. Всичко е шик. Има ли още места за продажбата? Ще дойдат още едни пет моя, верно. Ето е всеки път. Значи с поканите това е всеки божи концерт. Зато и ще направим следващия концерт, като влезем в еврозоната. С чипове. След това, след 2-3 години, чипосани всички и дава си задника, бам USB-то, да, кода е валиден. Значи може да всеки да си носи USB-то от така нататък. Господа, искам да ви кажа, че аз ви се възхищавам от много малък. Още вие правите 25 години, аз съм на 26 години. Как се чувствате? Ти си бил на една годинка. Да, как се чувствате от това? Ти си проходил с нас, не се родил с нас, ти си проходил с нас. Защото всички знаят дръжката, дръжката, най-злата дръжката. Обаче има един много интересен факт, че преди 15-10 години участвах в един скетч, реално, с ваш казармата. Ако се сещате, един култов. Сещаме се. Където спечелих мъжка награда, оттам ми тръгна театъра, оттам тръгнах да ставам артист. Реално вие сте виновни за моето
моя път. Ампулато ти. Да. А, това означава ли, приемно ще ме вземете ли? А щастлив ли си? Да, аз съм много щастлив, да. А ти щастлив ли си? Еми, душата на артиста, както Ванката казва, като джоба му е чиста. Ние сме доволни да сме чисти. Нали, защото сега и хигиена трябва да се спазва и това, ама антитела сме направили, както виждаш за всичко, което. Пет години, как се издържа това? Ами... Да се смееш да плачеш? Направо си е сълза и смях, но както винаги, живота помнят само хубавите неща. Щастливи сме естествено, не малко, четвърт век. Плюс това ние не сме толкова дърти. И тая година, 25 години, почнахме много малки. Някъде бяхме 20 годишни хайвани. И така до сега, но за сметка на това пък не сме прекъснали и много се радваме, когато хората се радват, а те почти винаги се радват, така ще бъде и тая вечер. Тук сме сега във Варна с директора Алпер Чочев, после ще ходим в Бургас, в Плевен, в Велико Търново, в Русе, Добрич и така. И така. И по общини. Значи ние сме златото за общините. А ще дойдете ли в Севлиево? Аз съм родом от Севлиево. Значи за община Севлиево ние сме платина. Къде швъртка, бе? Свинявай! Шофера, автобуса, автогарта, къде в тива? Не мъчува. А добре, кой ги създава тези култови скетчове, които имате? Айсик 3, там 5000 марки, братовчеда. Казармата. Точно, той е прав, хората ги създават. Тези скетчове, ние просто ги култивираме и ги присъздаваме чрез есенцията. Да. Аз ще отговоря малко по-сериозно, но то потвърждава смеха на моите колеги. Интересното в нашата група е, и което малко се знае, но ето сега ще се узнае повече, това е, че самите ние, хората, които виждате пред камерата, ние сме и сценаристи на нашите скетчове, т.е. ние ги измисляме тия неща и ние ги играем. И когато правиш и двете неща, ти е така хем по-лесно, хем по-нещата стават натурално. Ако знаеш какво съм намерил, намирай раче. Ти не можеш да представиш който е. А има един тук със задните си сили. До вечера 10 души, жени и там всичко ще докараш. Welcome to Hell's Kitchen. От Дуракова горе зову и свети и вас. Ало, ти зъб ли си нарисувал? Не, той не е така. Добре. А добре, момчета, имам една мечта, знам, че най-вероятно няма да се съществи, но все пак съм дължен да се изпрося. Има как да участвам в скетч на Тоторотка? Разбира се. Естествено. Но тя скоро вижди. Не. От улица за Ида Америка, виж какво са. А добре, кажете ми, а кой ви направи музиката реално? Теслата, Лято, Варна, тия хитове? Банката направи музика, аранжимента, Нелко Кларов. И така нататък. А работата е в екип. Просто всичките тия неща, които говориш, са си наши, авторски. 100% made
Бай, Тоторотка. Защото всички знаят дръжката, дръжката, над злата дръжката. Как влезе мъжката, над злата дръжката. Дръжката, дръжката, над злата дръжката. Как влезе мъжката, над злата дръжката. Ръце. Скъпи приятели, позволете да ви се представи, аз съм Попкорн. Това е моя брат Попфолк. А това е нашия брат Попрок. Айде малко чубричка преди поръвки. Бреде, колко време подготвяте това нещо, което сега ще гледат хората? Колко време е репетиция, сценарий, подготовка, реквизит, за да стане супер? От нула до премиера ли? Да. Една година може да отиде. Една година за даден скетч, имали сме скетчове, които сме ги измислили, работили сме ги и докато излязат на сцена, минава една година. Портоже. Но да кажем, че ако... От опит пак го казвам, ако се мобилизираме, реално този процес от 0 до 100 да се дигне един нов спектакъл, около час и нещо и половина, 3 месеца. 3 месеца най-малко и сериозна работа, всеки ден целева от до. Това си е мултимедиен спектакъл, плюс това е хумор. Хумора е най-сложният жанр. Ванка, според теб може да се избие това нещо в България? Заслужава ли сте цяло финансово според теб? Това е зависи, нали, от заслужава ли си, зависи или пак е за хората. От всеки човек, да, но след като го правим, нали, значи си заслужава. Свинявай! Аз тук добре ли чакам, бе? Не скинем гинеколог! Искам да кажа, че тук сега си говоря с тях. Споделят си някакви неща и това, което видях от тях е, че 25 години те са приятели. Те работят заедно, те са другарчета. 25 години правят хумор. Много се зареждам, най-малкото защото тук хората знаят какво правят, знаят как да го направят и имат вкус. Хумор, скетчове, които остават с годините, които ще останат. Вече 20 години са останали и ще седят още 20. Добре, какво ще ме посъветвате, защото аз съм комедиант и аз правя някакви простоти в интернет. Дупи да ти, ако аз мога да посъветвам. Това ли ще? От време на време не се притеснява да играеш и женски образи. Не, там съм най-силен. Там съм най-силен. Аз, колега, ще ти кажа една професионална истина, до която ние сме достигнали. Тя е елементарна, обаче трябва да минеш през 9 земи в 10-та, за да я разбереш. И тя винаги важи този закон. Значи, за да бъдеш добър, независимо комедиант, артист, шофьор, шлосер, аз съм шлосер, режисьор, прави го за хората. Поставя се на тяхно място. Ти като си комедиант, представя си отпред, има, няма значение колко, 10, 50, 100, 5, няма значение сте на бройката, но тия хора са дошли да се смеят, защото ти си комедиант, ти трябва да ги разсмееш. Да, че Господ го прави за нас, пък ни го прави за хората. Точно така. Прави го за хората, хората ще го върнат. О, не искам да ме връщат. О, майко, о, майко. О, майко. Чакал съм ви, пакъв е се луната в морските води. Ра!
Прекъсвам това видео само да ви кажа две важни неща. Първото, което е, че Тоторутка са големи пичове и заслужават вашите мили и готини коментари. За това напишете Тоторутка, богове, най-добрите аплодисменти. Просто заслужават всички мили думи и коментари. За това цъкайте долу в коментарите и пишете. И второто нещо, което искам да ви кажа, че се възползваме от функцията на YouTube. Стани член. С натискането на бутона вие подкрепяте канала, мен, целия екип. И също така ще имате възможността да виждате видеа преди всички останали. Ще имате възможността да виждате и скрити видеа, които ще ви пускаме само единствено там, зад кулиси, смях и въобще ще ви държиме в течение, ще ви казваме кои са следващите гости. Въобще, абе, много яки неща сме подготвили за нашите, нали така, рицари на тази кръгла маса, така да го кажа. И другото, което искам да ви кажа, че ако се възползвате, те са три нива, малък Чочко, Чочко и старши Чочко, но ако се възползвате от старши Чочко, третото ниво, вие подкрепяте така адски много канала и в знак на благодарност ние ще сложим името ви в всяко едно видео от вашия месечен абонамент. Благодаря ви и ще се видим скоро, съвсем скоро. Просто нямам търпение да започне втори сезон. Ще направим една кратка пауза от няколко седмици, да подготвяме всичко и започваме. Хайде! Момчета, скучно ми е. Okay. Бенци, сега, чакай, снима малко сега, 20 минути имам 30 до... Само тъптам нещо. Да, кажи. Учиш, не учиш, трябва бачкаш. Ами, като гледам, цял живот ще учиш и цял живот ще бачкаш, като мене. Мерси. Айди, почувай.